Briefcase е поредният изключително мощен инструмент за управление на файловете в Windows Phone устройството. Той е безплатен в Windows Phone Store, може да работи на всяко устройство с Windows Phone 8.1 версия на операционната система и предоставя екстри, които никой друг файлов менеджер не може. След като свалите, инсталирате и стартирате приложението, ще видите стандартен за този тип приложение екран – Local Storage. Разбира се, тук са основните папки, които Microsoft позволяват да управлявате като съдържание – снимки, музика, видео, My Downloads, както и опция да добавите нова папка. В горния десен ъгъл е хамбургер бутон, който ще ви отвори менюто на приложението с опция да достъпите до Local Storage екрана, до последно използваните файлове, до любимите файлове, опция да се свържете с OneDrive акаунта си и до настройките на приложението. Дизайнът видимо е семпъл, но позволява и известна степен на персонализация. Можете, например, да изберете основната тема, която имате, като имате избор от 21 цвята или пък да използвате цветовата схема, която сте избрали на самия смартфон. В долната част на екрана има 6 бутона – Phone, Recent, Favorites, OneDrive и Settings, които очевидно повтарят функционалността на хамбургер бутона от горния десен ъгъл за още по-лесен и по-бърз достъп до всяка от функциите. Управлението на файловете е изключително лесно. Да видим. Най-напред нека влезем, например, в папка Снимки. Ще видите всичките си папки и снимки извън папки, ако имате такива. Решаваме, например, да създадем нова папка и я кръщаваме Тест. След като папката Тест е създадена, можем да преместим в нея част от снимките с елементарни действия като Copy, Paste, Cut и така нататък. За целта просто влизаме в папка с снимки от камерата, например, избираме бутона Select, за да маркираме повече от една снимка едновременно, след което от малката стрелкичка More в долния десен ъгъл стигаме до Cut и Copy функционалностите. В случай, че бяхме избрали само една снимка, бутонът Rename или преименуване също щеше да е активен. Така, избираме Cut в този случай. След това се придвижваме до новосъздадената папка Test. Влизаме вътре и директно тапваме на бутона Paste или Поставяне. Готина е възможността да създадете архив от няколко файла. Докато сме тук, ето как става и това. Тапвате отново на Select, за да изберете файловете, които ще архивирате, и след това бутона Zip. И готово, имаме си архив. Това, което обаче наистина впечатлява, е опцията да заключите цяла папка с важна за вас информация, така че никой друг да не може да я види. Отново, влизаме в снимките, тапваме на Select, за да изберем коя папка да заключим, и след това катинарчето долу вляво, избираме код и готово. Папката вече е заключена, като програмата го визуализира с малко катинарче. В този момент снимките автоматично изчезват и от галерията на смартфона, което е доста готино. Съответно, ако решите да отключите папката, отново Select, избирате заключената папка и Unlock бутона, като разбира се ще трябва да потвърдите паролата. Освен всичко това, можете да търсите за конкретен файл, да го пинвате към стартовия екран на смартфона, да го добавите към любими, да го споделяте, преименувате и много други. Интеграцията с OneDrive пък ви позволява да менажирате файловете си в облака на Microsoft, което е още един бонус. Това е Briefcase приложението за Windows Phone. Той е приятен интерфейс, работи гладко и е изключително мощен инструмент за управление на файловете ви, както локалните, така и тези в облака на Microsoft. Опитайте го!